Здравейте, приятели! Добре дошли в моята приказна кухня. Аз съм Ани. В днешното видео ще си направим една страхотна баница, но този път няма да бъде баница с сирене, а ще бъде баница с месо. Подготвила съм си 1 кг хубаво смляно месо от свински бут. Може да ползвате и плешка, според зависи какво е на промоция в магазина. В случая аз ще ползвам от бут, тъй като по принцип то е и по-чисто месо. Но пък това от плешка е по-крехко, бе, няма значение каквото и да сменете, може да се смесите и с телешко месо, абсолютно без значение, но разбира се, хубаво, когато си е смляно хубаво месо. Баницата ще бъде с капани кури. В един пакет капани кури се намират 3 броя. Ето такива кури, те са по-плътнички. В по-големите вериги магазини може да си ги намерите. По принцип може да ползвате и най-обикновени кори, но в случая искам да ви покажа тази страхотна баница с къпани, кори и месо. Да се заемаме. Както казах, в един пакет са 3 броя къпани кори, които са абсолютно достатъчни за нашата баница. Мисля, че един пакет, понеже ходих по упаковката, беше около 400 грама общо. Подготвила съм си 2 моркова, глава, лук и кайма. Това е основното. Ще ползвам ето такава малка консерва с концентрат от доматено пюре и разбира се подправки за овкусяване. Сега започваме като си нарежаме на ситничко лука. В ето такава дълбока тенджерка сложих 3 супени лъжици олио и слагам на котлона да загрява. Рендосваме си и двата моркова. С грелото олио добавяме лука с морковите. След като поумекнат малко, ще добавим и каймата. Запържваме каймата, докато стане готово. Това вече е готовата плънка. Сега ще добавя една чайна лъжица сол, тъй като каймата ми е не е овкусена, тъй като е от мляно месо. Ще добавя и чайна лъжичка чесън на гранули и чайна лъжичка чубрица. Хубав български аромат. Разбира се и черен пипер. Хубаво разбъркваме всичко с лъжица. Добавяме и доматеното пюре. И около 1/3 чайна лъжичка захар. За да неутрализираме киселеността в доматеното пюре. След което всичко хубаво смесваме. Както казах, те са 3 кори. Това, което правим е поръсваме малко смазлина, цялата кора, прегъваме я на 2, по края, по облата част, си редим от плънката. Като разбира се, трябва така да гледаме, че да си разпределим сместа за трите кури да ни стигне. Ето така. След което почваме да прегъваме. Което и навиваме. Ето така. В тавичка слагаме мазнина. Слагаме кората
И по същия начин продължаваме и с другите две. Това е хубава, богата местна баница. Или както аз съм си я кръстила, вълча баница. Ето как изглежда и моята страхотна вълча баница. Сега следва да бъде намазана с едно цяло яйце и малко мазнина. След което ще печем на 180 градуса на малко по-ниско ниво във фурната, докато хубаво се запекат отгоре кори. Готовата баница, която ще напръскаме със студена вода и ще завием с кърпа. Е, това е баница, вълча баница.